Всичко е чисто тук. Може и да се обърнеш. Да не викаш, а да се обърнеш. Ние имаме, не знам дали има резултат. Как се носи сценария, вижте този войн. А ти не радвайте се, нали? 42 км маратон. Мерси много. Леко завърца малко. Какво мислиш? Не, влязахме ли много дълбоко в тези земи? Много дълбоко сме. Такива са заповедите на Полемарха. Леко, заплатата! Не, бе, не, така е. Се мое Йовано. Видях един. Чакай, да, но, продължай. Питай го. Чакай. Какво става? Видях един. Добре. Какво става? Малко. Айде, 3, 2, 1. Траките, най-любимата жена в погребната царя. Тя се пали чарова. Това е много 4-5 жени и са били, коя е най-любимата. Добре, ще говоря след малко с момчетата. Ще изпълним това. Договорихме ли се? Чакай, това, да. От тук може. Само Да. стискаме, да. Добре, Да, от 3, начало. 2, 1. Ще говоря с Клеон и с другото. Не, чакай, наново. Може с момчето, да. Ще говоря с моите момчета и тръгваме утре. Договорихме се. Договорихме се. Отлично. Ще трябва да те оставям, защото държавните зона не зоват. Повтарям това. Да. Ще трябва да те оставям сега, защото държавните дела ме зоват. Мога да направя още едно, защото не ми...